الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khalad bin Amr bin Jamud Ansari беше последовател и той участва в битката Бадър.
той от баща си Хазрат Амар бин Джаму и братия Хазрат Муаз, Хазрат Абу Еман и Хазрат Муавваз с тях участва в битката Бадър. За Хазрат Абу Еман също разказват, че той не беше вашия брат. Той е на Хазрат Амар бин Джаму, който беше освободен слуга на баща му. За битката Бадър, когато излязоха, пророк саллалаху алейхи ва саллям със своята войска от далече от Мадина, мястото Сокия, пристигнаха и останаха там. И Абу Катада от баща си разказва, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на място Сокия, едно място далече от Мадина, до къщата на Сокия се молиха за Медина, хората в Медина. Хазрат Али бин Аби Раба и Бас бин Амар на същото място пристигнаха до пророка саллалаху алейхи ва саллям. И в няколко традиции пише, че Абдулlah бин Амар бин Харам също дойде при пророка саллалаху алейхи ва саллям и се молили, че о нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям, че вие тук останехте и ще гледате на хората, то е много добре. И ние мислим, че то е много хубаво. И ние Бану Салма и Еле Мека, когато имахме война, ние тук останехме. Той разказваше за старо нещо преди исляма. До Медина има една планина Тобаб. Абу Бека беше едно място близо до където много евреи живееха. На същото място ние също гледахме на нашата войска и онези хора, които имаха сила да воюват, позволихме на тях, и които не можаха да вземат оръжия, и им изпратихме обратно. И след това ние отидохме при евреи на Осека. Тогава те бяха най-силните евреи. И както ние искахме, убихме на тях, една много голяма война беше. Затова те казаха, о нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз се надявам, че когато ние срещу курайшите ще стоим, тогава Бог ще даде радостта, когато ще гледате на нас, че вие също ще имате победа, както в старото време ние победихме. Салад бин Амар каза, когато деня беше, аз отидох в Курба, този махалла, където бяха къщите на Бану Салма. Той каза, че моя баща Амар бин Джаму каза, че аз мислех, че ти си отишъл. Тази традиция, която преди беше, в това беше написано, че баща Амар бин Джаму с него участва в битката Бадър. Баща не е участвал. От други традиции ние също знаем, че о нашия пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз казах на него, че пророк саллалаху алейхи ва саллям в полето на Сукия той гледа на хората. Тогава Амар каза, че то е много хубаво, че надявам се, че с помощта на Бога вие ще побеждавате и вие ще победите на курайшите. Този ден, когато ние отидохме за война, ние също останахме в същото поле. Той разказва като първата традиция, която война беше с евреите. Халад каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям промени Осека и да новото име Сукия. Аз исках да купя това място, но преди мен Саад бин Аби Вакас
купи това място за 2 камили и някои хора казват, че 7 океа, че 280 дирхам той купи това място. Когато на пророк саллаллаху алейхи ва саллям разказва някой за това, той каза, че това търговия е много полезна. Тази търговия е много хубава. Преди разказаха Хазрат Амр и другия последовател Хазрат Халад и неговия баща Хазрат Амр бин Джаму и Хазрат Абу Айман. Баща не беше участвал в битката Бадър. Халад и неговия баща Амр бин Джаму и Абу Айман тино участваха в битката Ухуд и трима бяха мъченици в битката Ухуд. Баща и брат на Абу Айман, самия той и брат и баща трима участваха в битката Ухуд и баща не участвал в битката Бадър. Той желаеше, но имаше болка в крака, то куцаше, той не можеше да върви, затова от битката Бадър и синовете спираха на него да той да участва. За него пише за Хазрат бин Джаму, баща на Хазрат Халад, пише, че на битката Бадър пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато каза да отидете за джихад, че той имаше болка в крака, затова неговите синове спираха на него да участва. Бог също позволява онези хора, които не са правилните, да не участват във войните. И синовете каза, че ние 4 отиваме, ти нямаш нужда и Бог позволява на теб да останеш назад. И въпреки че той имаше желание, когато синовете му казаха, той не участва в битката Бадър. Но когато дойде време за битката Ухуд, Амр каза на своите синове, че вие на мен не позволихте да участвам в битката Бадър, сега е възможно. Сега вие не може да спирате, сега наистина ще отида и ще участвам в битката Ухуд. Той каза, че вие не можете да спирате на мен, аз наистина ще участвам. И Олад пак децата му искаха да спират на него. Той самия отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че аз се искам той да ми позволява. И той отиде при пророка и каза, че моите синове пак иска да спират на мен от джихад. Първи път те спираха от битката Бадър, сега не позволява да отивам в Ухуд. Аз искам да отида с вас. Кълня се в името на Бога. Аз се надявам, че Бог ще изпълни моето желание и ще стана мъченик. И с куцата крака ще влиза в рая. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о Амр, наистина Бог че въпреки си куцно
ти си позволен от Бога да не отиваш на джихад. Но той каза, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на неговите синове, че вие да не спирате на него за добрина. Ако той желае така, тогава той трябва да изпълни. Може би Бог ще му да прави така, той да стане мъченик. Хазрат Умар взе своите оръжия и се молейки отиде към полето на Бадър, Охот. Че умее Бог, че аз да стана мъченик и да не върнеш на мен обратно към моята къща с сражение. И Бог приел неговата молитва и така той стана мъченик. Майка на Хазрат Халад, Хазрат Хинд бинт Амр, и баща също беше Амр. И беше Лейла на Джабир бин Амр в битката Охот. Своя баща, своя мъж, син и с когато станаха мъченици, той тя взе с Камила и там в първо тя докара ги в Медина да ги за погребението, но когато пророк каза, тя се върна в Охот, то цялата случка така пише, това беше от Бога. Тези мъченици на Охот да бъдат погребени в полето на Охот. Разказвайки това, така ние знаем за тази случка, че Айша за битката Охот да знае нещо с жените на Медина излязоха от къща. Нямаха заповед за хиджаб до тогава, когато Айша пристигна до мястото Харра, тя се срещна с Хинд бинт Амр, който беше сестра на Абдулла бин Амр. Хазрат Хинд вземе своята Камила и нейна мъж Хазрат Амр бин Джаму, син Хазрат Халад бин Амр и брат Хазрат Абдулла бин Амр. Там бяха техните тела. Айша пита, дали знаеш, че как ти остана на другите хора в Охот? Тя знае, искаше да знае. Хазрат Хинд каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям е добре и след пророк саллалаху алейхи ва саллям и всички проблеми изчезнаха. Ако той е добър, тогава всичко е добър. Хазрат Хинд рецитира, че и Бог на онези, които отказваха и те се върнаха със своето, че те нямаха успех. Но Бог стана достатъчен за битката за вярващите. Бог е който е всемогъщ. Айша каза на Камилата, кой лежат? Тогава Хинд каза, че моя брат, моя син Халад и моя мъж Амр бин Джаму. Хазрат Айша то беше Хазрат Хинд мъж беше Амр. Хазрат Айша питала, че къде искаш да докараш? Тя каза, че в Медина да ще погребя. След това тя взе своята Камила и Камилата седна. Хазрат Айша каза, че тежестта е много повече. Тогава тя каза Хинд, че той може да вдигне за 2 Камили. Сега той обратно върви. Камилата пак стана. Когато пак Медина той докара, пак той седна. Когато към Охот,
той тия прави, камилата върви към Охот. След това Хазрат дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза цялата случка на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тази камила е заповядвана, че това беше заповед от Бога, че той да не отиде към Медина и да се върне към Охот. Той каза, че вашия мъж каза нещо преди да отиде на битка. Тя каза, че Амар, когато трябваше да отиде към Охот, той се моли така към кибла, че о моя Бог, да не се върнеш така, че със сражение към моето семейство и да стана мъченик. Това пророк съвсем за това камила не вървеше. Той каза, че о групата на ансари, от вас такива добри хора са. Ако те се кълнят в името на Бога, тогава Бог изпълнява техните думи. И Амр бин Джами беше един от тях. Той каза, че о Хинд, и жена на Амр бин Джаму, о Хинд, от кога твой брат стана мъченик, и ангелите на Бога правят сянка над него. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям остана там да прогребява всичките мъченици, че Амр бин Джаму, твоя син Халад и твоя брат Абдулла, те са в рая, те се радват. Тогава Хинд каза, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям, за мен да се молете, че нека Бог нам да даде така, че аз да отивам при тях. Следващия последовател Хазрат Укба бин Амир, майка Рухеха бинт Сакан и баща Амр бин Наби. Той също на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, майка също вярвала и прави бейт на него. Укба бин Амир беше от 6 ансар, които най-първо в Мека отидоха и вярваха, и след това Бейт Акба Ула също участват. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сайф така каза в Сират Хатун Набиин, че с опита на пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна съобщението на ислама в Медина, и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Мека, Ашурул Харам, той отиваше в различните племена. Той знае, че един много известен човек, Суайд бин Самет от Ясраб, дойде в Мека. Дошъл в Мека. Суайд беше много известен от Медина. Той беше много, имаше кураж и много добър човек беше, и също беше поет. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и отиде при него и покани да приеме исляма. Той каза, че аз също имам едно поема, което се казва Маджалла Лукман. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че четай нещо от това, което ти имаш. Суайб чете една част от тази книга. Пророк съвсем хвали това, каквото той чел, че това са много хубави неща, но той каза, че тези думи, които аз имам, то е много велик и хубава, и то е много велико място. Тогава той пророк саллаллаху алейхи ва саллям чел, рецитирал една част от Корана. Когато той спира, този човек каза, това наистина е много хубава с думи. Той не стана мусулманин, но той така каза, той прие ваши думи, и вървайки, отивайки в Медина, той не остана за дълго време и скоро той беше убит. Това беше преди Джанге Боас, битката Боас, и до това преди Джанге Боас пророк саллаллаху алейхи ва саллям пак един път на времето на хаджлик отиде при племена, и веднъж той гледа, че няколко непознати хора, които кабила Ос, и срещу Хазрач
те искаха помощ от курешите. Това беше също преди битката Боас. Те искаха този помощ заради битката Боас. Пророк саллаллаху отиде при тях и ги покани за исляма. Слушайки вашия реч, един млад човек, Ияз, който беше, той веднъж каза, че кланя се в името на Бога, на това, на който този човек Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вика на нас, то е по-добре от тази битка, за който ние дойдохме тук. Но главният взе няколко камъни и хвърли на неговото лице и каза, че мълчи. Ние не сме дошли за тази работа тук. И така напишат, че Ияз, когато се върна в къщата си, когато той почина, той рецитираше калма. И след битката Боас, 11 нави, месец Раджаб, пророк саллаллаху пак се срещна с хората на Ясраб. Той е в 11-та година от пророчество. И той се срещна и пророк саллаллаху питал, че от хората на Хазрач те дойдоха от Ясраб. Пророк саллаллаху с много обич каза, дали вие слушате моите няколко неща? Те казаха, да. Какво казвате вие? Пророк саллаллаху седна и ги покани за исляма и рецитира няколко стихове от Корана и каза за своята мисия. Те гледаха един на друг и казаха, това е място да не стане така, че евреите да станат преди нас. И всичките приеха исляма. Те бяха 6 човека и техните имена са Абу Амама Асад бин Зурара, който беше от Бану Наджар. Най-първо той прие исляма. Ауф бин Харис, той също беше от Бану Наджар, който на дядо на пророк Мухаммад Мустафа Абдул Муталиб беше от неговото племе. Рафи бин Малик, който беше от Бану Зулех. И Коран Карим, който беше дошъл, той пророк саллаллаху дал на него. Утба бин Амир, който беше от Бани Салма, Укба бин Амир, който Бани Харам, за него сега и той беше участвал в битката Бадър. И Джабър бин Абдулла бин Рияб, който беше от Бани Убайд. И след това тези хора отдалечиха, се върнаха обратно и казаха, че ние своите битки сме ослабили, ние не сме единни. Отивайки в Ясреб, ние ще проповядваме за исляма своите братия. Може би заради вас Бог ще ни прави единни и ние сме готови да помагаме на вас. Те се върнаха в Ясреб, хората приеха исляма. Тази година пророк саллаллаху в Мека от Ясреб, като материалните неща, че надяваше пророк саллаллаху, мислеше, че какво резултат ще стане от 6 човека, или ще има успех от Ясреб или не. За мусулманите тази епоха беше много, имаха много трудности и понякога имаха, надяваха за нещо, че главите на Мека те с много строго отхвърлиха съобщението на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и другите племена също отказваха. В Медина имаше една светлина и не можеше да казва, че в времето на тези изпитания и проблеми ще има успех. И в Мека враждебността увеличаваше повече. И те разбраха това, че сега е време да унищожаваме исляма. Но и това беше много слаба време за исляма. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите последователи като една планина те стоеха и бяха твърди. И него търпение и твърдостта
се чудваха враговете, че този човек колко е силен, че той не може да изостане своето съобщание. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям в това време имаше една сила в неговите думи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато говореше, имаше много сила в неговите думи. И в това време неговата глава станеше по-нагоре в тези проблеми. Курешите чудваха, гледайки това. И те също търпеха, мислейки това. Сър Вилим Мюр също пише, в тези дни Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям със своя народ така беше тафад, че те нямаха сила да говорят с него. И той имаше, знаеше, че има победа за него, но той беше много слаб и нямаха приятели. И той и неговата малка група, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговата малка група, няколко мусулмани в тази епоха, като бяха в устата на лъв, но те имаха силна вяра в обещанието на Бога, който му изпрати като пророк. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям със едно силно желание стоеше на своето място. Вилимир пише, никой не може да ослабва неговите стъпки. И това беше време сравнен с израилите, когато той пред Бога така се моли, че о мой Бог, аз съм останах сам. Той каза, не. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледаме него, той беше повече от пророците на Израил. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям каза, че о моя народ, каквото вие може да кажете, че аз имам надежда от моя Бог. За исляма беше такава време, което беше много слабо. От мекийците нямаше надежда, но в Медина имаше надежда. И онези хора, които правиха бейт, имаше светлина. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям с много желание гледаше към Медина. Дали ая в Медина, като Мека и Таиф, те ще отказват като Мека и Таиф, или кисмат на дойде на друга време. Когато времето дойде за хаджлек, той отише от своя къща към Мина и гледа пророк един тука на там, и той гледа една малката група на Ясраб, които веднага познаха на него и с много обич те се срещнаха с него. Тогава те бяха 12 човека, 5 бяха от миналата година, 7 нови. И оси Хазрат от двама племена бяха Абу Мама, Асад бин Зарара, Ауф бин Харис, Рафе бин Малик, Укба бин Амир. Те също дойдоха тази година също, за който разказваме неговия живот. Той пак се дойде за хаджлак. Муаз бин Харис от племе Бани Наджар и Забдуар бин Абде Кайс, племе Бану Зурек, Абу Абде Рахман Язид бин Салба Албани, и Убада бин Самат Азбани Оф. Той беше от Бани Оф, от племе Хазрач. Абас бин Убада бин Назла, той беше от племе Бани Салем. Абул Хесам бин Ибн Техан, Бани Абде Ашал племе беше неговия. И Уайм бин Сайда, Амр бин Оф племе беше неговия. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, отивайки далеч от хората, той се срещна в една долина с тези 12 човека. Те казаха за Ясраб и всичките правиха бейт на неговите ръце.
този бейт е основа за исляма в Медина. И това е основната камък беше до сега не беше заповед за преселване. Пророк съм така взе бейт, че когато ще има джихад, както той вземеше бейт с жените, че ние си вярваме в един Бог, няма да правим равни с него, няма да крадем, няма да прелюбодействаме, няма да убиваме никого, няма да лъжим за някой и във всяка добрина ще подчиняваме на теб. След бейт пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако с истината ще изпълнявате това обещание, тогава ще влизате в рая. А ако ще ослабвате, тогава вие ще имате, както Бог ще желае за вас, той ще прави. Този бейт в историята е известна като бейт Акба Ула. Това място, където бейт, това беше Акба, като в Макка и Мина има това място. Акба е високо планинския път. Те помолиха, че някой да изпратите като мисионер с нас, който да ни учи за исляма и да проповядва на нашите братия, които не вярват сега в исляма. Пророк съсъм на Муса бин Умер, който племе Абдудар беше един млад момче, изпрати на него ислам им балък, кари или мухи, защото те повече рецитираха Корана. Това беше най-хубавият начин за проповед. Муса отиде в Ясраб и с името на Мухри той беше известен. Бейт Акба Сания в 13 стана и 70 ансари правиха бейт. Хазрат Уқба бин Амир, битката Бадър и Ухуд и Хандак участвали. В другите битки той участвал. Той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Ухуд. Той носеше зелени дрехи. Това беше известно в времето на Абу Бакър, 12 хиджри, в битката Ямама той стана мъченик. Хазрат Уқба бин Амир каза, че аз моя син с него отидохме при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той беше младо момче, аз каза, че да учите молитви на моя син, че той да се моли на Бога и да се молите за него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, о момче, кажи. О мой Бог, аз искам здраве с вярата си и с вяра, че да имам хубав морал и искам да дадеш на мен успех. Нека Бог да увеличава мястото на тези последователи. Сега след това за Америка една много стара Ахмади ще разказвам след петъчна молитва ще има джаназе. Името беше сестра Алия Шахид госпожа. Тя беше жена на Ахмад Шахид Сахиб мархум. 26 декември тя почина. Тя беше имаше дълъг живот. Тя много работеше и пази на нея. 105 годишна беше тя. Нека Бог да увелича нейното място. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Амир Сахиб Америка пише за нея, че 1936 година прави бейт от 63 година до 66 година, като Садар Ладжна Америка тя работи. И така и от Ладжна Имайла Америка 50 години тя дълго време служи като генерал секретар, секретар Мал, секретар Талим, учение и секретар Хидмат Халк. Тя работи на различните отдели. Винаги с джамата и халифа тя беше свързана и винаги беше готова за жертва по името на Бога. Много хубава жена беше. Джамата Ахмади Америка. Тя знаеше за началните история,
която тя разказваше. Тя също покани на Чозефулlah хан Сахиб в своя дом. Нейният мъж в Национал Амла и като президент Джамат Бисбак служи. Нейните роднини, един им син умър шахид, който 18 години като президент Джамат Бисбак той служи. Той беше от Африка. Трима Садалайна Имайла Америка пише за сестра Алия. Нейният живот и нейни думи и нейните работи показваха, че тя изпълнява със своето обещание, което преди 76 години тя прави с Бога. Тя не само служи на Джамаат Америка, и в целия свят тя служеше на хора. Когато тези всичките жени и Пакистан беше свързан, и тези лежна бяха под лежна Пакистан Марим Сидика Саиба, който беше жена на втория халиф. Тя беше президент за целия свят за жените. Тя също хвали на нейната работа. Тя пише сестра Алия. Ила Лоис беше името и Вилиам Френк Фрони беше от Африкан Чърч. Те искаха да правят сватба и мъж Вилиам със своите бащи и родители станаха Ахмади. И те дадоха своето име Ахмад Шахид. Алия прави сватба, но тя не прави бейт. И Ахмад Шахид стана президент на Питсбърг, а не само той беше известен в цялата държава. Заради своята проповед той беше известен. И така един син се ражда. Умар беше неговото име. Алия Сахиб живееше със своите Ахмади. И тя също четеше книги по това време. Една книга от Муслим Мауд, Ахмадия, истинския ислям. Четейки тази книга, тази книга действа на нея. И след това тя участва в различните класи. Събрания в дома си. Абдурахман Бангали беше мисионер. Тя слуша неговия проповед, че как Исус е пазен от кръста и отиде в Кашмир. Тя пише, тя казваше, че след това не отидох в църква и отидох в джамия. И в 1936 година приех Ахмадия Джамаат. Една книга, едно име. Алия тя четеше тази име и това име аз взех. Сестра Алия винаги много четеше книги, винаги чистеше и работейки в дома, в кухня, се молейки и с преданността, смирение. Тя също работеше за джамата със своите ръце. И чистеше джамията, готвеше храна. И след това гледахме, когато я се молеше, винаги тя отиваше за болните хора и даваше данъка закат по пътя на Бога. И винаги тя вършеше някаква добрина. Тя пише, че тя винаги искаше да има един, всичките жени да станат единни. Тя много пише писма на лежна. За лежна пише, един стих тя много рецитираше. Че този стих тя винаги рецитираше, че Аллах обича на онези, които в неговия път ставайки единни се воюват, както те са много силна стена. Тя пише в Америка, тя вземеше Масджид фонд и така Muslim Student Scholarship тя започва.
и имаше годишно събрание, когато тя беше президент и National Day също започва в и лежна в и много хиляди Коран и изпратиха книги в библиотеки на Америка. Садър лежна на целия свят. छोटी आप हमारे से देखा सभा कज़ा आयशा Abbas Faith and our duties тя също публикува работа за лежна и членовете на джамата лежна те също дадоха пари за джамията в Денмарк, Балтимор, Питсбърг. Те също дадоха пари да построят домове. Сестра Алия каза, че в това време 98 лежна правиха бейт, участваха в джамата. Затова в началото казахме да се молят и в Рамзан да се постите и не казахме да вземат хиджаб веднага. И в началото казахме, че да носите хубава носия и другия степ ще дойде, когато ще вземете хиджаб. А не така, че лежна онези, които преди правиха хиджаб, те не вземат хиджаб сега. Те от една стъпка до друга стъпка опитва, че лежна да носят хиджаб. Сестра Алия на всичките членове на лежна учи Корана. Всеки ден тя правеше програма и да учат Корана. И които свършиха своя Коран, им каза те да четат тълкуването на Корана. С нейния опит децата също учиха Корана. Тя в членовете на лежна да ятват по пътя на Бога, каза на тях и тя пазеше системата на за данъка закат. Когато един път питаха, че ти какви проблеми имаш, когато влязах в джамата, тя каза, когато влязах в джамата, имах много проблеми и изпитания, но не ослабах. Винаги бях твърдна и винаги се радвам на моя Бог. И този урок тя даваше на лежна. От 50 години тя учеше този урок на другите жени. Тя пише, че тя беше много хубава жена, на който ние взехме светлина от нея за религия, че исляма ще побеждава целия свят. Тя имаше доверие в Бога. Тя каза, когато победа ще дойде, мото на джамата Ахмадия, че обич към всички, омраза към никога, това ще побеждава на света. И така тя също вярваше в системата на хилафът и казваше, че чрез системата на хилафът ще има победа. Ако хилафът ще има победа, ще има. Тя винаги казваше и с телефона и писма тя разпространяваше това съобщение. 23 март 2008 година в Йомия съобщава на жените така. Тази година 1 януари 2008 година всички членове на джамата в своите джамии се събираха и се молиха тахаджуд намаз. Защо нямаше да правим? Защото тази година, в който нашия обещания Масия алейхиссалату вассалам стана неговия хилафът и 100 години стана. Тя пише, че о мой Бог, всичките проблеми от пътя на Ахмадия джамата изчезват и ние да гледаме тази победа, която ти обещаваш на нас. Нашия обещания Масия му се основавал този джамат и прави на нас единни. Затова ние Ахмади се чувстваме болка на един на друг и помагаме един на друг и се молим един на друг. И радостта на един е радостта на другия. И един е проблем за другия. С благословията Бога ние сме единни. След това тя пише, тя, който дал на Номбайен, че имам благословен на Бога, им съм кисметлива, че гледах развитието на джамата в моя живот, че Бог е милосърден на нас, че за
разпространяване на ислама, Бог е избрал на нас. Ние слушаме проповеди на халифа и подчиняваме неговите заповеди и ще имаме успех чрез това. Най-накрая тя пише, че аз се моля, че о моя Бог, да изчезна всичките проблеми за победа на ислама и ние да станем добри мусулмани и да дай на нас правия път. И така в Америка, които са новите Ахмади, Африкан Американ, тия много работи те да станат единни. Нейният син Умар Шахид Сахиб е президент Бирсбърг, моите родители чрез Ахмадия джамаат и халифа те защитаваха на исляма като войници. Моя майка винаги пишеше писма на вас и се обръщате моето внимание за това, че да пише писма на халифа за молитва. Той каза да се молите, че аз и моите деца да вървим по стъпките на нашата майка. Той пише, че членовете на джамата, как те говориха за моята майка, аз не знаех преди това, че колко джамата обича на майка ми. Обичат на майка ми. Един друг Ахмади и Американ sister Alia Disgard тя каза след приемайки исляма, той е като Ахмади. Алия Шахид за нея пише, че тя беше един пример за нас, когато беше секретар за учение и никой искаше, всеки и заедно учихме да имаме успех в нейния тест. Тя беше много голяма от мен, но беше като приятелка до мен. Гледах, че когато питахме някой въпрос на нея, че тя не даваше отговор от себе си, да говори нещата от тук на там. Винаги тя ислямското учение разказваше на нас. С Бога тя имаше силна връзка, заради който хората отидаха при нея. Сестра Джамила Хамад Мунир, тя също е Американ Ахмади. Тя пише, винаги казваше на мен, че тя много харесваше на мен. Когато майка ми почина, тя пише много хубаво писмо на мен. И аз разбрах какво е смърт. Тя беше като ангел. Когато искаме помощ, само един път се бадихме на нея, тя винаги помагаше. Казваше, целта на джамата да служим на джамата и да обичаме на халифа. Това е успех за нас. Тя много силно доверие имаше в Бога и винаги гледах тя колко обича на своя Бог. Един път питах дали имаш страх от смърт. Тя каза, че ще отида при моя любим, при моя Бог, затова нямам страх. Тя имаше много дълбоко знание за исляма. Тя така проповядваше това учение на другите хора. И другия местен Ахмади, доктор Рашид Ахмад, тя каза, тя много беше строга да подчинява учението на исляма, но на другите тя посветваше с много добър начин. И гледахме, че тя обича на своя Бог. Много пъти останах при нея в нейния дом и ние се молихме заедно и рецитирахме заедно Корана. След това и тези писма, които идваха от халифа, тя показваше на мен с хилафът. Нейните поеми и нейните речи показват нейния обич към халифа. Тя пишеше поеми. Тя казваше, тя имаше много търпение, че когато питах, тя никога не плакваше. Винаги тя казваше за Бога. Беше благодарен на Бога. Сестра Азиза Локарен Ахмади, Янана Халади Рашид, тя каза, сестра Алия Шахид
обич към всички, омраза към никого. Това беше нейният мото. Тя живеше в друг град, но им беше приятелка на моята майка. Когато майка почина, тя имаше връзка с мен също. И аз знаех, че Алия Саба знае, че веднага, когато знаеше, че аз съм слабнах, тя изпращаше писмо на мен. Другия член Сулат Сайба пише, в 49-та година, когато преди път отидох в Америка, се запознах с нея. 8 годишна бях. Тя беше много хубава жена и дадеше един добър пример на мен. Тя имаше силна връзка с хилафът. Аз муслим Мауд Разилата Рано и разказваше за своите писма с него. Лазна Имали Америка. Тя служеше с много добър начин. Много имаше духовността, силна духовността, въпреки тя беше 100 годишна. Тя участва в събранието, което е пример за нас. Нека Бог да увеличава нейното място в рая и нейните деца да имат същата душа за служене на религията, както нейният син пише. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر